Но си спечели това странично хвърляне и възможност сега за Марек. Милен Иванов, изстрел на Милен Иванов и първият точен удар в мача. Милен Иванов е щатният изпълнител на тези статични положения, именно той сега центрира. В обсега на вратаря обаче е изстрел там на Панталеев града, но в последствие Симеон Димитров не греши с добавката на празна врата и резултатът вече е открит. В наказателното поле Симеон Димитров просто бе безпогрешен при добавката, за да открие резултата в полза на гостите. 1-0 за Марек Дупница. Комбинира с Панталеев. Какво ще измисли Димитър Панталеев? Каймакански. Центриране на Каймакански. Там се намира Васил Калоянов и страхотно спасяване с крак на стража на Гранит Владая. Атаката на Марек обаче продължава. Не успяха домакините да изнесат топката, но пасът на Панталеев разочарова. Сега възможно за контрадействие за Гранит Владая. Удар на Люцкан Люцканов. Топката на Гранит просто наистина разочарова. Сега към Панталеев е насочена топката. Димитър Панталеев владее за лъгва защитник. Центриране на Димитър Панталеев. Това е Иван Калайджийски. Удар на Калайджийски. Още едно страхотно спасяване на Минов. Сега Милен Иванов. Какво ли ще измисли? Калайджийски задържа Иван Калайджийски към Джордж Николов. Той е към Милен Иванов. Удар от разстояние на Милен Иванов. И изглежда изключително опасен и скучудо е, че водят само с 1-0. Страхотна работа тук на Васил Калоянов. Първо, каква техника демонстрира на там да прехвърли топката над крака на своя противник. Все пак да видим какво ще предостави капитана Близнаков. Заучено изпълнение късо по земя към Милен Иванов. Е доста удобно за директен изстрел. Точно това е решението. Удар по земя. Но внимаваше Пламен Младенов. Отново хитър пас тук. Възможност за Гранит Владая и страхотна намеса на Тони Стоичко в последния момент. Наистина прави... тук страхотно подаване. Какво ли ще измисли? Люцканов гол! 1-1! Страхотна атака на Гранит Владая. Невероятно подаване към Люцкан Люцканов. И тук просто за части от секундата ситуацията се разви така. Качество на изпълнението. Не успява да намери свой съотборник. Калайджийски сега ниско подаване. Страхотен шут там на Симеон Димитров и каква намеса за пореден път на... Добро центриране на Милен Иванов. Остява там Калоянов да играе с топката. Страхотен шут на Димитър Владимиров и поредната невероятна намеса на Мартин Минев. Всички, освен Джордж Николов, са в наказателното поле на Гранит Владая. Директен удар на Близнаков, отново страхотна намеса на Минев, но тук е вдигнат Фогел в средища. Съдя, топката е преминала, спълнила си обем отчетените на гол линията. 2-1 в полза на Марек Дупница. Добър фаул на Александър Близнаков и тук Минев вече не успя да извади топката от вратата си. Повече от недоволни са и публиката, и футболистите, и ръководството на Гранит Владая, но отсъждането на съдиите вече е факт. Резултатът е 2-1 в полза на Марек Дупница след гол от пряк свободен удар на капитанът Александър Близнаков. Именно това спря устремът на футболист 44-ти номер. Евтимов задържа тук. Много добре тук. Евтимов се измъкна между трима бранители. Сега ескалира напрежението между него и Тони Стоичков. Главният съдия Димитър Буров веднага опитва да потуши страстите. Претенциите на футболиста на Марек е, че Боян Евтимов определено си играе с нервите на своите опоненти. Доста... лагерът на тима от Дупница директно застана централен бранител. Сега Близнаков комбинира с Михалков. Михалков вече набира скорост. Той е много свеж, тъй като се появи преди малко. Тук със сигурност трябва да има жълт картон. Ситуацията просто се спира. Атаката на Марек и малко след като Тони Стоичков бе изгонен, сега втори жълт картон получава и Боян Евтимов, който също остава граница с човек по-малко на терена.